Уважаеми сънародници, сега ще ви разкажа една лична история. Лична, защото касае само единствено мен. Както знаете, пропагандата се опитва да създаде някакъв образ за мене. Няма да коментираме какъв е той, защото мисля, че достатъчно добре се запознати с пропагандата срещу Възраждане и срещу мен персонално. Но едно нещо със сигурност не могат да кажат за мен и то е, че не мога да се владея. Владея се и то се владее изключително добре. Защото знам колко е висок залогът, който имаме всички ние, свободните българи, които искаме България да бъде отново свободна и независима държава. Ние не можем и няма как да си позволим грешки и съответно не можем и няма как да си позволим лабилност в поведението или някаква екстравагантност или някаква излишна емоционалност. Но всеки от нас, човеците, си носи своя кръст и понякога дори на мен ми се случва да се ядосам. 3 пъти съм се ядосал до сега. И сега ще ви разкажа за какво става въпрос. Първият път се ядосах, знаете ли, ядосах се през 2014 година. Това беше за мен много знакова година, защото през 2012 година, в края на 2012 година, напуснах политическата партия, в която бях членувал 15 години, от 1997 година и в която много вярвах. Мислех, че това е патриотична идея, организация, която обединява хора, които искаме да направим България по-голяма. То се оказа, че всъщност, без да знаем, сме се борили да направим търбуха на шкембето на председателя на партията, която се оказа една частна фирма, по-дебел. Имах два избора тогава. Дали да приема, че съм участвал в лъжата, да стана част от лъжата и вече съзнателно да лъжа хората, или да напусна и да се опитам да създам нещо ново, тръгвайки от нулата, знаейки, че почти нищо не мога да постигна, защото аз живея във Варна, по това време работих и в Добрич като директор на регионалния исторически музей. На практика невъзможно за постигане мисия. Никой не е превземал властта в държавата, тръгвайки от далечния изток на България, какъвто за съжаление се явява Варна. Аз избрах тогава средния вариант. Напуснах тази партия 2012 година, но реших да се занимавам само единствено с политическа дейност на територията на моя град. В община Варна тогава бях общински съветник и имах задължения към моите избиратели. За мен бяха гласували 5000 души на изборите през 2011 година. Обаче 2014 година нещата се промениха. Защото какво се случи тогава? 2014 година имаше поредица от избори. В рамките на един месец имаше европейски и парламентарни избори. Или обратното. Едно от двете беше. Но те бяха през около месец време. Тогава моите бивши съпартийци направиха две коалиции. Едната беше първо с Бареков, а след това с Националния фронт за спасение на България. Изключително нечистоплътна беше, особено коалицията с Бареков. Аз имах представа, защото знаех какво мислеха и какво обясняваха моите бивши съпартийци за него до момента, в който не направиха коалиция с него. Тоест първо обясняваха какъв буклук е, след което започнаха да обясняват колко е велик. След точно 3 седмици, когато влязоха в Европейския парламент, отново започнаха да обясняват как за нищо не става и направиха коалиция тогава с Валери Симеонов и Националния фронт за спасение на България. Догадиме си. Буквалния смисъл на думата. Когато бяха изборите, това бяха първите избори, на които за първи и последен път тогава не отидох да гласувам. Беше ме гнус. Чувствах се безсилен, разбирате ли? Изпитвах един ужасен, безсилен гняв. Виждаш как едни хора, които са измамници, откровени буклуци, долнопробни престъпници, хора, които продават българския национален интерес, същевременно го пакетират като патриотизъм, влизат в парламента, защото са успели да излъжат няколко хиляди добродушни наивници. Аз нищо не можех да направя. Можех само да скърцам с зъби безсилно от яд. Това по никакъв начин не прави нищо полезно. Нито за мен, нито за народа, нито за държавата, нито за бъдещето. В този ден тогава, буквалния смисъл на думата, избягах. Отидох с семейството си дълбоко в Добруджа, разхождахме се по каньона на Суха река, брахме гъби, нали, класиката в жанра. Не го правете никога повече, не отивайте на избори да берете гъби. Намерихме костенурки, снимахме птички, въобще беше много красиво до момента, в който вечерта дойдоха изборните резултати и аз видях, че хората, които мога смело да нарека едни от най-големите национални предатели, еничарите ги надминаха след това, нали? Но в този момент те бяха, така да се каже, водещи, влязоха в парламента. Най-големите национални предатели, представяйки си за патриоти.
Това беше първият път, когато се ядосах. Знаете ли какво се случи тогава? До тогава, цялата 2013 и първата половина на 2014 година, мои приятели са мишеници, с които заедно напуснахме тази политическа организация, даже не искам да я казвам, защото тя е била до 1934 година символ на българската национална революция, след това се превръща в символ на българската политическа проституция. Те ме къндърдисваха от сутрин до вечер. Давай да направим партия. И аз им казах, не, това няма как да стане. Няма как да стане просто. Не може, няма как. Нито пари имаме, нито възможности имаме. Аз си живея в един провинциален град. Работя в друг провинциален град, всеки ден пътувам Варна, Добрич, 45 км в едната посока и обратно. Когато стана това нещо, обаче си казах, че просто повече никога няма да се причиня това да не мога да отида да гласувам и да гледам безсилно как някакви изроди, в буквалния смисъл на думата, лъжат хората, влизат в парламента, представят патриотизма като нещо красиво, а всъщност са го превърнали в софра, от която се хранят с мазни, тлъсти пръсти. В рамките буквално само на няколко дни организирах хората, които бяха около мене и оттам насетне другата история. На 16 юни направихме учредителното събрание на Инициативния комитет за създаване на Възраждане, Видовден. След това на Илинден, съзнателно и нарочно, когато е денят на най-голямото българско въстание срещу Османската империя през 1903 година, на Илинден на 2 август направихме учредителния конгрес на Възраждане и след това започнахме да събираме наши поддръжници, подписка, всичко както се уреди според закона. 2500 подписа трябваше да се съберат, ние събрахме 2800, ако не се лъжа, внесохме ги в съда и на 2 февруари, на Петлювден, празника на мъжката рожба, също символично получихме регистрация следващата година, 2015 година. Това беше резултата, когато първият път се ядосах. Вторият път, когато се ядосах, беше 2 години по-късно, всъщност 3 години по-късно. Когато минаха изборите, 2015 година, в Добрич беше избран за кмет един абсолютен безхаберник, известен с пряко Ръси Пъпеша. Беше избран за кмет, защото тогава гербаджиите решиха да направят номер на собствената си кметица и гласовете, които трябваше да ги купят за нея, ги купиха за Данчо Пъпеша. Данчо Пъпеша стана кмет по този начин. Данчо Пъпеша, не знаем защо, още от първия ден започна да води война с мен. Аз бях директор на музея, не се занимавах с политическа дейност в Добрич, да не кажа, че почти се сниква тогава в Добрич, защото и въобще като цяло, защото реално ние създадохме Възраждане през 2014 година, но нашата дейност се беше ограничила основно в интернет. Ние имахме точно 2 организации тогава, между другото. Даже в Добрич още нямахме, имахме във Варна и в Силистра. В Добрич нямахме. И до голяма степен работа ни беше виртуална. Растяхме, но растяхме много бавно. Когато Пъпеша стана кмет, веднага започна да бъде подкокоросан от моите стари съпартийци, от така наречените патриоти, да бъда уволнен. И цялата 2016 година аз прекарах, пишейки обяснения защо ходя на работа. Може да ли си представите за какво става въпрос? Върха беше, когато в края на... Не, всъщност в средата на годината спечелих една стипендия за обучение в Прешовския университет в Словакия. Стипендията беше за мен от Словашката академия на науките като докторант в Българската академия на науките да работя по посока на моята дисертация, на моя дисертационен труд. До последния ден, когато трябваше да замина, Пъпеша не ми беше подписал командировъчното. На мен ми бяха поети абсолютно всички разходи. Просто трябваше да бъда освободен за месец и половина, защото все пак това беше доста дълга командировка. Аз отивам по научна работа, ние отивам на екскурзия. Той е длъжен да го направи, между другото, но се бави до последния момент. В крайна сметка, подписа, но аз разбрах, че нещата няма да се развият добре. В момента, в който се върнах, започнаха още повече проверки, буквално смисъл на думата, всеки ден. И получих няколко, така да се каже, известия от хора в общинска администрация, че кметът е решен да ме уволни на всяка цена, въпреки че на мен ми оставаше 1 година до края на мандата, защото всеки един директор на музея има 5 годишен мандат. Моят изтичаше в февруари 2018 година. Края на януари обаче вече в един момент Пъпеша прекали, защото имаше една ситуация, в която аз сутринта отивам на работа и ме чака човек, който ме пита, що съм закъснял с 5 минути. И аз му казвам, че преди това съм минал през другия обект, тъй като музея има 5 обекта. И всеки един от тях е мое работно място на практика. Но честно казано, тогава много се ядосах. И вече просто ми писна до немай къде. Това беше втория път, когато се ядосах. Бавно се ядосам, но в този случай наистина много сериозно се ядосах.
събрах моите служители в музея и им казах, че просто вече няма как да продължавам, защото на мен работа не ми носи удоволствие. Аз ходех на работа, за да пиша обяснение защо ходя на работа. Нали разбирате? Всеки Божи ден. Имахме един случай, в който бяхме издали книга, поканиха ме да направим представянето на тази книга. Аз превърнах музея в издателство. Поканиха ме да представя тази книга и пъпиша не ме командирова, за да отида да представя книгата, която аз съм издал. И трябваше да си пусна отпуск, за да отида. След като отидох в отпуска, като се върнах, получих известие от пъпешовата администрация да напиша обяснение защо, когато съм бил в отпуска, съм отишъл да представям книга на музея. Разбирате ли за какво говоря? И това е само един от многото примери. Но, в крайна сметка, наистина много ми писна, ядосах се и си написах молбата за напускане. Пъпиша ме е разписал буквално в смисъл на думата мълниеносно. Обаче направи нещо, което ме изненада. Аз по кодекса на труда трябваше да получа, имам предизвестие като материално отговорно лице 3 месеца. И трябваше да продължа да работя още 3 месеца. Пъпиша обаче реши да ме съкрати, т.е. не да ме съкрати, да ми подпише молбата за напускане с днешна дата и ме освободи предсрочно и тези 3 месеца, които трябваше да ги изкарам, той ми ги изплати. Между другото, изплатиха ми, както е по кодекса на труда, не нетната работна заплата, която трябваше да получа, а брутната работна заплата. Което че рече, че вместо 3 заплати получих, образно казано, почти 5. Защото брутната заплата, знаете, е с 40% по-висока от нетната. И в един момент аз се оказах с много пари и много свободно време. По ирония на съдбата, точно тогава започваше предизборната кампания. През 2017 година ние много се чурихме как ще участваме на тези избори. Защото нито имахме пари, нито имаме хора с 2 организации в България, едната във Варна, другата в Силистра, как да участваш на парламентарни избори, предсрочно при това, в цялата страна. Само че явно Господ си знае работата. Изведнъж се оказа, че имаме страшно много привърженици, аз това нещо не го знаех, разбира се. И като написах един статус във Facebook, че търсим помощ и подкрепа за събиране на подписи за регистрация, трябва, знаете, да има 2500 подписи за регистрация, ние получихме близо 5 или 6 хиляди по почтата. И аз в един момент видях каква огромна подкрепа имаме ние, за която дори не съм предполагал. И тъй като имах и пари в тази ситуация, знаете ли какво направих? Целият март, когато бяха изборите, качих се на колата си и почнах да обикалям. Хора, които ми пишеха във Facebook, искаме да се видим да направим една среща с вас. Аз тръгвах, обикалях, излъчвах на живо всичко това нещо. В резултат на това минахме 1% на изборите през 2017 година. Оттам насетне всичко вече е история. Цяла България разбра за Възраждане и започнахме да растем. Не беше лесно. Трудно беше и той продължава да е трудно, ама пък ако беше лесно, отдавна някой друг щеше да го е сторил. Това беше втория път, когато се ядосах. В резултат на това Възраждане стана национално известно. Първият път направих Възраждане, втория път Възраждане мина 1% и стана национално известно. Сега, уважаеми сънародници, е третия път, когато съм ядосан. Чувствам се наистина много ядосан и ще ви кажа. Това, което направиха еничарите с унищожението на нашата валута, с насилственото вкарване на българския народ в шиткоин зоната, с унищожаването на българския лев, това е равносилно на изнасилване, това е равносилно на унищожение на държавата, това е равносилно на подпалване на родния ти дом. Тези изверги прекалиха. Тези изверги се изплюха в лицето на всеки един от нас и продължават да се плюят всеки Божи ден, да се изплюват и се смеят и се радват с садистична омраза към нас, българите. Призовавам ви, ядосайте се, без омраза. Еничарите мразят. Еничарите изпитват омраза към нас, българите. Ние просто трябва да изпитаме гняв. Гневът е справедливо чувство, в което ние, българите, ще имаме свещеното право да възстановим не само българският лев след изборите в края на март, ако Възраждане стане първа политическа сила, но, уважаеми сънародници, да превърнем България в пример за цяла Европа и за целия свят, защото заедно можем да накараме всички тези, които в момента се гаврят с нас, да се съобразяват, да лазят в краката ни. Ние ще ги накараме да го направят. Аз ще ги накарам да го направят. Ако вие гласувате доверие на Възраждане, ядосайте се заедно с мен. Стига сме търпяли. Който е ходил в Копривщица знае какво пише на хълма над
историческия възрожденски град. Призивът на Бенковски: ставайте, робове, аз не ща ярем. Ако не искате да умрем като роби на еничерите, които да превърнат децата ни в еничери също, гласувайте за Възраждане. Ние ще свършим останалото.